Технополис. Лесно е да избереш. Арома АД официално откри нов завод в София. Площта на завода е 10 000 квадратни метра, а бюджета на инвестицията 14 милиона. От тях 8 милиона са похарчени, инвестирани в обновяване и модернизиране на технологията и автоматизация на производството. Специален гост на събитието беше госпожа Даниела Бобева, заместник министър-председател по икономическото развитие на България. В своето обращение към домакините, гостите, партньори и клиентите на дружеството, тя изрази задоволството си, че марката Арома е позната от над 89 години у нас и по света. Малко се знае и малко ние българите го разбираме, че икономиката не се прави от правителствата, а се прави от бизнес. Аз искам българските марки да се налагат, да продават не само в България и в чужбина. Привеждането на работната среда в съответствие с най-модерните европейски стандарти позволява на Арома да е износител в над 50 държави на 5 континента, където успешно налага добрия имидж на България като ценен и коректен партньор.